голяма благодарност заслужавате вие, участниците в този конкурс, учениците, които отделяте от вашето време, намирате мотивация да участвате в тези конкурси, да отделяте вашето време, вашата енергия за такава една хубава идея. Искам специално да отбележа и това, което прави Любенова. Надявам се, няма да се отклоня от темата много. Тя заслужава нашата признателност за това, което прави от дълги години, неуморно и упорито да обяснява на вас, младите хора, колко вредни са наркотичните средства, какви поражения нанасят те на младите хора и не само на тях, а и на техните семейства. И аз искрено се надявам, че това не е губене на време. Надявам се искрено, че вие ще разберете, че в този живот има толкова много хубави и прекрасни неща, които ни карат да се усмихваме и да сме доволни и щастливи от живота, който си